Здравей, този път няколко думи за въпросите относно персонала. Заплатите се изплащат до 10-я ден на следващия месец. Заедно с заплатата ще получиш фиш на електронната си поща. В този панел ще намерите информация относно броя на отработените часове, внесените вноски, удръжките, обезщетенията и възстановяванията. Ако имате въпроси свързани с възнаграждението, моля, свържете се с екипа за обслужване на служители. Изпратихме ви номера на ЗОП по имейл. Какво влияе на размера на заплатата? Броят на отработените часове. Смяната, на която работите. Нощните часове се заплащат по-добре. Немският данък, чийто размер зависи от данъчната категория, към която принадлежиш. Ако по време на работа не използваш отпуската, ще получиш компенсация за отпуск в края на заетостта. Ако се нуждаеш от удостоверение, потвърждаващо заетостта в нашата фирма, също се свържи с екипа за обслужване на служители на същия номер. Ако прекратим сътрудничеството си, ще получиш задължително удостоверение за работа. То ще бъде изпратено по пощата в рамките на 7 дни. Приятен ден! Надяваме се, че при теб всичко е наред.